Ку-ку! Вижте кой е тук! За днес отново ще разменя дните. Днес ще използваме ден 13, тъй като бях в района на Доминос Пица и сега ще видите какво ще направим. Трябва ни един елф, няколко бележки, като тази Do you want a pizza? Поръчах Домино пица за вас. Мисля, че това ще свърши работа. Имам малки пици, малки кутии с пици, поръчани от Темо, които ще ни свършат идеална работа. Ето още една. Ями! Също така ще ни трябва истинска пица Доминос и игра Домино. И след малко ще видите какво ще направим с тях. Трябва ни тортила, върху която ще подредим следния начин. Премахваме пицата от кутията, а на нейно място слагаме една тортила и отгоре старателно нареждаме парченца Домино. Ето и крайният резултат. Мисля, че се получи много забавно. А тук пише: поръчах ви Домино пица. Enjoy your meal. А там отзад е истинската пица Домино.